Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си набавите замяната функции. За целта ще ни трябва една ябълка, едно киви, мюдифил, малко целина, помак и аз ще добавям спирулина, матча и мака. Плюс малко лимон. Първо си нарязваме ябълката. След това нарязваме лакучета. Добавям си мюдифила. Плюс ще сипаме лимоновия сок. Разбиваме. След като разбихме ябълките от мюдифила, ще добавяме около 50 грама спанак, целина, тук е 2-3 спека, добавяме си 10 грама спирулина, 10 грама мака, и 7-8 грама матча. Отново въртваме и да добавим и вода. Това, приятели, изкупите са готови. Благодаря ви, че гледахте и здравейте на това.